Може би си мислите, че скъсявате живота на цветята, като ги берете, но това съвсем не звучи за градинските цветя. Напротив, редовното бране на цветя стимулира растението да образува нови и нови цветни пъпки. Ето няколко съвета как да берете цветя и как да удължите живота им във вазата. Не берете цветя в най-топлите часове на деня. Направете го рано сутрин или при вечер, когато растителните клетки са пълни с вода. Потопете цветята във вода веднага след като ги откъснете. Това е основно условие за дълъг живот във вазата. Не дръжте цветята на директно слънце, дори и да са във вода. Премахнете листата от половината или повече стебло. Не режете стеблото до почвата, а някъде до първото разклонение или пъпка. Това ще стимулира образуване на нов цвят. Добре е да аклиматизирате цветята преди да ги поставите във вазата. Дайте им няколко часа или една цяла нощ в кофа с вода на хладно и тъмно място. За още по-дълготрайно